Любители на историята! За шеста поредна година в България, в сърцето на исторически парк, ще възкресим историята на Средновековието. Каним ви на Международен средновековен събор Ново начало, една културна проява, която ще ви пренесе отвъд времето. Тази година събор Ново начало събира над 300 реконструктори от 10 държави. Очаквайте събитие, което ще обедини хора от различни култури в едно общо преживяване. Veliki pozdrav od Belih Orlova iz Srbije. Vidimo se 21. i 22. juna u Istorijskom parku Bugarska на фестивалу Ново начало. Бъдете зрител и участник в мащабния международен средновековен събор, превърнал се в символ на културното наследство, общата история и връзката между поколенията. Очарованието на средните векове ще бъде възкресено от воинската тризна, оспорвани в двубои и дуели историческа фехтовка, конна джигитовка и демонстрации на бойни техники, епични битки, турнири и демонстрации на стрелба с лък от земя, театрализирани спектакли и музикални изпълнения, занаятчийско майсторство и работилници, средновековен пазар, култура, бит и развлечения. Вечерна програма със специалното участие на нашите гости и изпълнители. Очакваме ви на 21 и 22 юни в Исторически парк, там където историята оживява пред очите ви.